Ситуацията пред паспортна служба в Кърджали отново е нажежена. Десетки чакащи, още толкова в страни по пейките и много нерви. Болшинството са от Турция. Част от тях са с изтекла вече карантина, други с представен PCR тест. 14 на карантината свърши, днеска дойдохме. Колко време мислите, че ще чакате? Гледаме много хора и... Ами ще чакаме. Ако не стане днеска, утре. От Турция ли сте? Да, от Турция сме. Кога дойдохте? Вчера. А вие вероятно по метода PCR сте представили документи? Да, с тестове. С тестове бяха? Тето нямаме коронавирус, ние сме се отрицателен и ни пуснаха. Няма карантина 14 дена, колкото искаме, толкова ще стоиме. Колко струва в Турция PCR тест? 110. Лири? На лири, да. На лири 110, да. И колко теста направихте семейството? Два, три. Три теста. 330 лири? Да, 330 лири, да. Скъпо ли е за Турция? Не, бе. Който иска да дойде за България, това, за тя значи не е скъпо. Всичките чакат с часове. От колко време чакате? От 8 половина. И кога ще влезете? Не се знае. Към 2 часа някъде. Ето е анархията на България. Експресна платена, чакаме, ние реда си. 276 номер чакаме. И експресна, за днеска. Спешно трябва да се вади и да се пътува. Колко време чакахте? От час. Викат, трябва да чакаме реда 276 номер. Ето ви. Колко пари сте платили? 390 тук, имаш и 90 тук. Някъде с червения паспорт 200-290 лева. Само ти стура таксата за паспорта и лична карта. Според вас кога ще влезете? Утре сутринта. А от Турция продължават да пристигат хора. Утре, другия ден много хора се чакат. От Турция? От Турция, да. Къде знаете? Бурса, от Истанбул, от Анкара, от Измир. Да. Значи пред паспортна вероятно ще е доста? Да. Повече са. Да. Ако има днеска 300, значи... Към сряда значи повече, 670 ще стане. В действителност, чакащите пред паспортна се очаква да се увеличат драстично, тъй като голяма част от хората от тата границата имат документи, чийто краен срок изтича октомври 2020 година.